И тъй още веднъж за тези, които не съм поздравил, скъпи приятели, скъпи брати и сестри, честито Рождество Христово! И за да се върнем само мъничко назад към празника, сега ще видим отказ от светата служба и от това как възлюбените в Господа наши брати и сестри празнуват. Рождество Христово. Здраве и спасение! Вие помните, че на самият празник ние бяхме наживо, излъчвахме от Патриаршеската катедрала Св. Александър Невски. Службата беше толкова благодатна. Во главе на Светата Божествена литургия бе самият патриарх български и митрополит Софийски Неофит. Всички пожелахме молитвено за него, за българският свещен синод, за всички епископи, свещенослужители, монаси и служители в църквата, за цялото православно изпълнение, за всички православни християни, за цяла България, многая и благая лета. И празнувайки, разбира се, ние влизаме и нататък в съборът на Света Богородица, в празникът на Свети Стефан. Чух по телевизията, така случайно минавайки през някакъв канал, че празникът Стефанов ден бил последният празник за годината. Нека подобни изказвания да не ви заблуждават. Всеки ден християнинът празнува. Празнуваме заедно победата над смъртта. Сриването на дявола в ада. Празнуваме това, че нашият Господ Иисус Христос възкръсна от мъртвите. Всеки ден, и разбира се всеки ден, имаме и именният светия, празнуваният светия или празнуваното свещено събитие, тъй че за християнина няма непразничен ден. Дори постните дни, и то във времето на Великият пост, също са дни
в които редом със своето покаяние ние все пак отдаваме дължимото на празнуваните светци и празнуваме наистина тържеството на светлината над старата злобесна тъмнина и нейният началник дявола. Тъй, че, братя и сестри, да празнуваме, но да празнуваме, разбира се, преди всичко духовно. И когато казах, че всеки ден празнуваме Възкресението, нима това не е така. Не само празникът, който е Великден, Възкресение Христово, не само неделният ден, в който възкръсна Христос, но и всеки ден е повод да празнуваме Възкресението, защото всеки ден ни е откупен от нашия Господ Исус Христос чрез Неговата кръстна смърт, извинете, и Неговото Възкресение. Всеки наш ден, който би следвало да е изпълнен с молитва, с любов към Бога и ближния и, разбира се, добри дела. Скъпи дечица, нека сега видим други едни дечица, които ще изпеят слава у Вишних Богу и на земли мир в човеца и благоволение. А вие не забравяйте, че през следващата година, ако е рекал Господ и е живот и здраве, тези от вас, които желаят, дечица имам предвид, до 18 годишна възраст, да участват в нашето предаване и да ни покажат своето творчество, независимо от коя област на изкуството, са добре дошли. Така че спомнете си това и пишете. Имаме интернет, имаме електронни пощи, всевъзможни, така че пишете и социалните мрежи, за да можем да се чуем, да се видим и да уточним как вие, деца, ще участвате в неделя Ден Господен. И тъй, едно прекрасно хорово изпълнение, посветено на празникът, който отмина, но който продължава да свети в сърцата ни. Рождеството по плът на нашия Господ Иисус Христос.
нашата работа продължава и продължава и в днешният ден. Второ съборно послание на светия апостол Йоанна Богослова. Единствена глава. Аз, старецът, до избраната госпожа и нейните чеда, които истински обичам, и не само аз, но и всички, които са познали истината, заради истината, която пребъдва в нас и ще бъде с нас вовеки. Да бъде с вас благодат, милост, мир от Бога Отца и от Господа Иисуса Христа, Сина на Отца, в истина и любов. Много се зарадвах, че намерих твои чеда да ходят в истината, според както получихме заповед от Отца. И сега те моля, Госпожо, не като че ти пиша нова заповед, но оная, която имаме от начало, да любим един другиго. А любовта се състои в това да постъпваме по неговите заповеди. Тази е заповедта, която сте чули от начало, за да постъпвате по нея. Защото в света влязоха мнозина прелъстници, които не изповядват, че Исус Христос е дошъл в плът. Такъв човек е прелъстник и антихрист. Пазете се, да не би да изгубите онова, за което сте се трудили, но да получите пълна награда. Всякой, който престъпва Христовото учение и не пребъдва в него, няма Бога. Който пребъдва в Христовото учение, той има и Отца, и Сина. Който дохожда при вас и не донася това учение, не го не приемайте от дома си и не го поздравявайте, защото който го поздравява, участва в неговите лоши дела. Ако и да имах много да ви пиша, ала не исках на книга и смастило, аз се надявам да дойда при вас и да говоря уста с устата, радостта ми да бъде пълна. Поздравяват те, чедата на избраната твоя сестра. Амин. И тъй, старецът Йоан Богослов и от името на своето църковно средище, църковна община и от свое име поздравява друга църковна община. За нас сега не е важно коя е тя, кои са тези хора, защото Словото Божие, то не е за конкретиката важно, а за целият живот на всеки християнин във всички времена. Какво ни казва свети апостол Йоан Богослов? Благославени и казва да бъде с вас благодат, милост, мир. От Бога Отца и от Господа Исуса Христа, Сина на Отца, в истина и любов. И отново продължава своята проповед за любовта. За този закон, който остави нашият Господ Иисус Христос като закон вечен. Любовта към Бога, любовта към ближният. И затова и казва, не като че ти пиша нова заповед. И няма друга заповед. Няма следващи някакви заповеди, следващи някакви разпоредби, следващи някакви умотворения, а има една заповед и нейните благовестници, които в случая, както свети Йоан Богослов, са и нейни свидетели. Но разбира се, след апостолските времена вече сме ние благовестниците, но и ние, разбира, сме свидетели, тъй като участваме в тайнствата на църквата, което ни прави свидетели и на разпятието, и на възкресението на Господа, и на Неговата земна проповед. Тази е заповедта, която имаме от начало, да любим един другиго. И не нещо ново, казва свети Йоан, аз ви благовестя, а това, което вече сте чули, в което живеете и от което, ако отстъпите и излезете и се прилепите към прелъстниците и антихристите, ще загубите вечният живот. Защото всякой, който престъпва Христовото учение и не пребъдва в него, няма Бога. А ако не сме в Бога, с Бога, няма го спасението. Имах много да ви пиша, казва той, ала защо с книга и с мастило? Нека се видим.
Ето тук да си го кажем това като призив. Не с книга и не с мастило се спасява човека, а чрез живата вяра в таинствата на Светата църква, в любовта към Бога, любовта към ближния, в таинството на кръщението, миропомазанието, в таинството на покаянието, в таинството светопричастие, в таинството свещенство, разбира се, и разбира се и в таинството венчание. И да не забравяме и таинството елеосвещение, което ни е дадено, за да бъдат лекувани нашите, разбира се, преди всичко душевни, духовни, но и телесни немощи. И в което таинство, с което таинство по-скоро, ще се запознаем, живот и здраве, през новата година с един много интересен, чрез един много интересен филм. Интересно е тук, което казва още Свети Йоан, с което и ще завърша, който дохожда при вас и не донася това учение, що ние, апостолите, ви благовестим, Христовото учение, него не приемайте от дома си и не го поздравявайте, защото който го поздравява, участва в неговите лоши дела, дела на преластяване, делата на антихриста. Тъй ни учи Свети Йоан Богослов, не от себе си, а повтаряйки заповедта, единствената новозаветна, най-важна от всички, искам да кажа, имам предвид заповед. Тъй и ще приключим с второто съборно послание на Свети апостол Йоан Богослов и ще отидем при Свети Атанасий, който ще ни разкаже за въчеловечаването на Словото Божие, явяването му чрез тяло, тук, в този свят, в който живеем и ние. Сега ще трябва да сторим крачка по-напред във вярата на нашето свято изповедание и да разгледаме още как Словото е станало човек, а също и неговото божествено явяване сред нас, което евреите злословят, гърците подиграват, но ние превъзнасяме, за да може, въпреки привидното принизено състояние на Словото, твоята собствена любов и преданност към него да се увеличат, понеже колкото повече презрение изливат невярващите върху него, Бога, толкова повече свидетелства дава той за своята собствена божественост, тъй като той не просто сам представя за възможно онова, което те грешейки изкарват невъзможно, но онова, което подиграват като неприлично, той със своята собствена благост облича в приличие, и онова, на което тези умници се присмиват като човешко, той със свойствената немо мощ явява за божествено, като разтурва парадирането на идолите чрез своята привидна унизеност на кръста и тихо, и потайно спечелва невярващи и присмивачи да признаят неговата божественост и власт. Но за да се обсъжда този въпрос, е необходимо да се припомни казаното отпреди, за да може хем да не пропуснеш да разбереш причината за телесното явяване на Словото на Отца, такова велико и превъзвишено, хем да не счетеш, че Спасителят е обитавал тяло като следствие от своята собствена природа, но че бидейки безтелесно по природа, изначалното Слово, поради любовта и благостта на Неговия Отец, ни е било явено в човешко тяло за наше спасение. Подходящо е тогава да започнем излагането на този въпрос с сътворението на света и с Бог, Неговия Творец, за да може основателно да се проумее как обновлението на творението е било извършено от същото онова Слово, което го е и сътворило изначално. Така ще се яви, че няма несъгласуваност,
отецът да е произвел неговото спасение чрез същия, посредством когото той го и сътворил. По създаването на Вселената и сътворяването на всички неща, мнозина са приемали различни възгледи и всеки човек е излагал закона по свой собствен вкус. Някои говорят как всички неща са произлезли от само себе си и по воля на случайността, като например епикурейците, които в своето самопрезрение ни казват как за Вселената не съществува промисъл, противоречейки на явните факти и опита. Защото, ако, както казват те, всичко беше възникнало самостоятелно и без замисъл, щеше да следва, че всичко съществува по един начин, така че да е еднородно и без никаква отлика. Понеже във връзка с единството на нещата би следвало всичко да трябва да е слънце или луна, а по отношение на човеците би следвало цялото да трябва да е ръка или око или крак, но това никак не е така. Напротив, ние виждаме различаване на слънце, луна и земя и още веднъж по отношение на човешкото тяло, на крак, ръка и глава. Но такова отличително устройство като настоящото ни говори не за техния спонтанен произход, а за причина, която ги предхожда. От която причина е възможно да осъзнаем Бог като устроител и творец на всичко. Други пък, включително Платон, който е на такава почет сред гърците, твърдят, че Бог е направил света от вече съществуваща и несътворена материя, понеже Бог не можел да направи нищо, ако материалното вече не съществувало. Също както и дървесината трябва вече да съществува и да е на лице за дърводелеца, за да може той изобщо да работи. Но говорейки така, те не осъзнават, че налагат на Бог ограничения, защото ако сам той не е причината за материята, а прави неща единствено от предварително съществуваща материя, означава, че той е слаб, понеже е неспособен да направи нищо от правените неща без материята, също както без съмнение е слабост и за дърводелеца да не може да направи нищо от необходимото без своята дървесина. При такова разсъждение, ако материята не е съществувала, Бог не би направил нищо. И как би могло той да бъде наричан създател и творец, ако той дължи своята способност да твори на някакъв друг източник, а именно на материята? Тъй, че ако това беше така, по тяхната теория, Бог ще бъде просто занаятчия, а не създател от нищо. Тоест, ако той изработваше само от съществуваща материя, а не беше сам причината за материята, понеже той не би могъл в какъвто и да е смисъл да бъде наричан създател, освен ако не е създател на материята, от която на свой ред са били направени сътворените неща. Еретиците обаче си измислят друг творец на всички неща, различен от Отца на нашия Господ Исус Христос, в дълбоко заслепение дори за словата, които използват. Понеже когато Господ казва на евреите: не сте ли чели, че оня, който отначало ги сътвори, мъж и жена ги сътвори, и каза: за това ще остави човек баща и майка и ще се прилепи до жена си и ще бъдат двамата една плът, а след това по отношение на Създателя казва: прочее, което Бог е съчетал, човек да не разлъчва. Как тогава тези люди считат творението за независимо от Отца? Или пък по думите на свети Йоанн, който казва без да прави изключение: всичко чрез него стана и без него не стана нито едно от онова, което е станало. Как би могъл Творецът да бъде някой друг, различен от Отца на Христа? Такива са техните суетни размишления, но божественото учение и вярата според Христа заклеймяват глупавите им слова като безбожие, понеже е знайно, че нито от само себе си, тъй като преднамереност не липсва, нито от предсъществуваща материя, тъй като Бог не е слаб, а от нищото и без тя да притежава каквото и да било предходно битие,
Бог е направил Вселената да съществува чрез Своето Слово, както Той казва първо чрез Моисей. В начало Бог сътвори небето и земята. И отново, чрез тази най-поучителна книга на пастира, преди всичко вярвай, че има един Бог, който е създал и устроил всичко и го е извел от небитие в битие. На което и Павел казва, когато говори, чрез вяра проумяваме, че вековете са устроени по Божия дума и че от невидимото произлезе видимото. А понеже Бог е благ, или по-скоро, понеже се явява източник на всяка благост, нито пък някой, който е благ, може да скъпи за нещо. Без, следователно, да се скъпи за ничие съществуване, Той е сътворил всички неща от нищо, чрез Своето собствено Слово, нашият Господ Иисус Христос, и като запазил измежду тях особено милосърдие за човешкия род над всичките неща по земята, и като виждал неспособността им поради начина на техния произход да продължат все така, Той им дарувал допълнителен дар и не само сътворил човека, както сторил с неразумните същества на земята, но ги сътворил по своя собствен образ, като им дал дял дори от силата на своето собствено слово, така че притежавайки нещо като отражение на словото и сами, бидейки създадени разумни, те да могат да пребъдват завинаги в благословение, като живеят истинния живот, принадлежащ на светиите в рая. Но също тъй, знаеки как човешката воля можела да свърне по всякакъв път, Бог още от първо оградил дадената им благодат чрез закон и чрез мястото, където ги поставил, понеже Той ги поселил в своя собствен рай и им наложил едничко запрещение. Така че, ако опазили благодатта и останали добри, те може ли да съхранят райския живот без скръб или болка или загрешеност, при обещанието в крайна сметка за безсмъртие в небесата? Но ако са отклонели накриво и станали порочни, да знаят, че попадат под онова тление на смъртта, което им се полага по природа, да не останат вече в рая, а изхвърляни навън от него, от тогас насетне да умират и да пребъдват в смърт и в тление. Затова ни предупреждава и Светото Писание, съобщавайки от Божие име: от всяко дърво в градината ще ядеш, а от дървото за познаване добро и зло да не ядеш от него, защото в който ден вкусиш от него, без друго ще умреш. Под без друго ще умреш, какво друго би могло да си има предвид, освен че не само ще умреш, но и завинаги ще останеш да пребъдваш в тлението на смъртта. Продължаваме. Бих искал в края на годината да завършим и спорните послания, да стигнем до посланието на светия апостол Павел до Римляни и с него винаги казваме, ако е Божията воля, да започнем новата година. Така че ето го третото съборно послание на светия апостол Йоанна Богослова. Отново единствена глава. Аз, пише светителят, евангелист, старецът, до възлюбения Гая, когото истински обичам. Възлюбени, молитствам да бъдеш здрав и да преуспяваш във всичко, както преуспява душата ти. Да направим скоба, когато в края на богослужението или по някакъв друг повод ние възгласяме нашето многолетствие, то е именно за това. На многая и благая лета казваме: здравие же и спасение и во всем благое поспешение. Здраве, спасение и преуспяване във всичко добро. Ето ги думите. Да преуспяваш във всичко, както преуспява душата ти, и да бъдеш здрав. Така вие
още веднъж можете да се убедите, че нито една дума, която присъства в православното богослужение, в таинствата на църквата, не е от някъде взета, измислена, изкована от умели познавачи на словото, а всичко е извлечено от свещеното писание. Затова и имат такава огромна и благодатна тежест думите на богослужението, думите на молитвите, думите, с които ние благодарим Бога, славословим Го и, разбира се, просим от Него. Много се зарадвах, продължава свети Йоан, когато дойдоха братя и свидетелстваха за твоята вярност. Как ти ходиш в истината? Ето какво трябва да ни радва. Имаме ли чеда, които макар и на секундичка, на сантиметър, че сме научили на нещо добро, същевременно просейки смирение за себе си, а как няма да бъде пълна радостта ни, как няма да се радваме за истината, за ходенето в истината, т.е. благодатното действо в името на истината. За мен няма по-голяма радост от тая да чувам, че моите чеда, казва апостолът, ходят в истината. Възлюбени, ти постъпваш вярно във всичко, що вършиш за братята и за странниците, които засвидетелстваха пред църквата твоята любов. Добре ще сториш, ако ги отпратиш достойно за Бога, защото за Неговото име тръгнаха, без да вземат нещо от езичниците. Длъжни сме прочее да приемаме такива, за да ставаме спомощници на истината. Писах до църквата, ала Диотреф, който обича да първенства между тях, не ни приема. Затова, ако дойде, ще му напомня за делата, които върши, като ни хули с лоши думи. И като не се задоволява с това, и сам не приема братята, пък и на желаящите да ги приемат забранява и ги пъди от църквата. Тези дни имаше подобен малко така по-силно раздухан скандал в медиите. Вие виждате, брате и сестри, това е послание, писано в края на първи век, преди повече от 1900 години. Виждате, че и тогава е имало подобни проблеми. Имало е хора, които обичат да първенстват, па макар и бидейки в църквата, в учението. Но може би с малко по-силен персонален, човешки, личностен елемент в своята характеристика на хора. И също и те са пъдили от църквата такива хора, такива желащи да първенстват. Не просто да не приемат, брат, не просто да ги отхвърлят, не просто да ги пъдят, но и дори на тези от братята, които желаят да приемат странника, да приемат страдащия, да приемат болния, и на тях забранявали. Възлюбени, продължава светият апостол, не подражавай на злото, а на доброто. Който прави добро от Бога е, а който прави зло, не е видял Бога. За Димитрия биде засвидетелствано от всички и от самата истина. Свидетелстваме също и ние, и вие знаете, че нашето свидетелство е истинско. Много имах да пиша и отново допълня свети Йоан Богослов. Ала не искам да ти пиша с мастило и перо, а се надявам скоро да те видя и да поговорим уста с уста. Мир на тебе, поздравяват те приятелите, поздрави приятелите поименно. Амин. И тъй, много имах да пиша, ала не искам да ти пиша с мастило и перо. И ние отново тук виждаме колко е важно да бъде човек не толкова в общение с писаното, колкото в общение с живото слово. Живото слово, проповядвано в храма. Живото слово на молитвата в храма. Живото слово на таинството.
Защо? И ние си взимаме поука и казваме да бързаме към храма, защото храмът е мястото, където най-пълно става нашата среща с Спасителя. Там, в храма, получаваме благодат. Всичко друго, и четене, и дори и писане, т.е. богословстване, всичко друго, и интернет, и телевизионни предавания, и радиопредавания са патерици, на които се опираме, но истинската благодат, истинското наше аз, наше отображение на Божия дух, истинската наша спойка, нашата среща с Бог е в храма, в таинствата на църквата, в богослужението, в молитвата, в храма. Тъй че ето го доказателството. Иска апостолът не да пише с хартия, то хартия тогава не е имал, пергамент или папируси някакви, и не с мастило, а в живо общение със своите чеда и със своите събратя да продължи тази любов, която той дарява в своите молитви, да продължи и в живото общение, откъдето всъщност и тя е взела своето начало. Защото в живото общение е любовта, а в писмата и в всичко, което е някакво опосредстване на нашият реален контакт, човек с човека и човек с Бога, то е второстепенно. Живото общение с Бога и живото общение с ближният. Ето там е любовта. Мир на тебе, поздравява той. И забележете, поздравявате приятелите, казва той, допълня апостолът. Поздрави приятелите поименно. Това, разбира се, ще го изтълкуваме като един нормален поздрав, но можем да го изтълкуваме и като молитвено поменаване поименно на хората, които обичаш. За това е много важно. И когато си записваме да ни се прочитат имената на Светата литургия в храма по време на богослужението, ние поименно изписваме имената на хората, които обичаме и които имена свещеникът ще прочете с молитва по време на богослужението. Също тъй, и когато се молим вкъщи или на което и да е друго място, където издигнем ръце и дух към Господа, също поименно споменаваме хората, които обичаме. А не казваме просто спомни си, Господи, цялото ми семейство, спомни си приятелите ми, спомни си целия свят, а се стараем, възможно, най-пълно и най-поименно да споменем. Но нека да приемем това и, разбира се, и като един чисто човешки поздрав, поздравявате тези, които са тук с мен в нашето, в нашата църковна община. Поздрави приятелите си и ти от наше име поименно. И се връщаме към предишното, второ съборно послание на св. Йоан Богослов и си припомняме, който дохожда при вас и не донася учението на истината, не само не приемайте от дома си, но и не го поздравявайте, защото който го поздравява, участва в неговите лоши дела. А ето тук, поздравявате приятелите, в края на следващото трето съборно послание, поздрави и ти приятелите поименно, т.е. тези, които държат истината, които са от Бога, в Бога и с любов живеят, любов божествена, любов духовна, любов свята. Помежду си се поздравяваме. А с онези, които са в лъжеучение, в схизма, в отцепление, да, ние за тях се молим. Молим се, разбира се, но не бихме искали да участваме в техните неточни, неясни, нечисти, неистински дела. И затова, ако се налага, дори няма и да ги поздравяваме.
Това ни казва свети апостол и евангелист Йоан Богослов. Това беше и неговото трето съборно послание. Празникът Рождество, празникът следващият обаче, голям, който идва, разбира се, Богоявление. И ето сега ще видим как в близък нам народ, в една черквица се подготвят хората, как украсяват църквата, за да посрещнат достойно двата велики празника. И братя и сестри, преди година, година и половина срещнах една картинка с надпис в интернет, която бих искал още от тогава, ми се щеше да коментирам. Ще я коментирам днес. Защо? Защото, знаете, много хора казват, началото на новата година, особено краят на старата, е период за равносметка. Аз не бих го казал това и мисля, че ще бъдем солидарни, ще имаме консенсус на мненията, ако си кажем, че християнинът не е на нова година и не е на рожденният си ден и не в понеделник прави равносметки, а прави равносметка всеки ден, всяка нощ и всяка сутрин дори. И през деня равносметка на добър път ли съм, какво правя, зло ли, добро ли, добър човек ли съм, старая ли се да бъда все по-добър човек. Сега ще видим тази картинка. Казват, че Хенри Пети, очевидно краля Хенри Пети, питал някога, аз добър човек ли съм? И си отговаря сам на себе си, не. Но бих ли искал да бъда по-добър човек? Опитвам ли се да бъда по-добър всеки ден? И отговаря на себе си, също не. Видяхме тази картинка така. Прегледах внимателно историческата драма на Шекспир Хенри Пети. Нищо такова няма там, макар че има много подобни по дух строфи. Няма значение това, кой го е казал. Подобни картинки с подписи на несъществуващи дори личности. Има много в интернет. Наричат се мим на английски или мем по-българено или меме дори. Тази мим култура, меме културата е феномен много интересен, който следва да бъде изследван и то от сериозни учени. Защото както примерно нашествието на MTV културата през 80-те, после 90-те, тези клипове с непрекъснато по
блестяща динамика и бързина на смяна на кадрите, самата музика, която стои зад тях с нейните ритми. Това беше феномен, който не само трябваше, но и беше изследван от сериозни учени. Сега всичко вече в епоха, ли се казва, на интернет става още по-събрано. Вече в една картинка с някакъв надпис, много бързо течаща по лентата пред очите на човека, който ползва интернет и особено социалните мрежи, оставя своя отпечатък, тъй както на времето в клиповете бързо сменящи се картинки влияха на психиката и цветовете, разбира се, и динамиката на монтажа на тези клипове. Днес това всичко е в една течаща пред очите на човека стена, май му казват, в социалните мрежи. То минава пред тебе под съзнанието, ако съществува, разбира се, такова нещо. Запомня, във всеки случай отпечатва се в паметта ти и остава там за кратко или за по-дълго време. След ден, два или още след час срещаш същата картинка, вече с някакви коментари. И това натрупване на влияние върху ползвателят на интернет е нещо, което трябва да бъде изследвано. И особено с оглед на все по-минималистичните мим картинки, които колкото са по-скромни като изразни средства, толкова по-силно влияние оказват на психиката. Исках да коментирам тази картинка защо. Защото първоначално тя ми се видя изключително, как да я нарека, цинична. Няма значение кому принадлежи тази мисъл, приписвана на Хенри Пети. Очевидно няма нищо общо с този британски крал. Добър човек ли съм? Не съм. Опитвам ли се всеки ден да стана още по-добър? Все по-добър. Да стана по-добър. Също не. Цинично. Но само на първо гледане, само на най-ясния план. Всъщност, всеки един от нас много добре знае, че не е добър човек. Че непрекъснато всички ние правим неща, които не би трябвало да правим. Че се отнасяме дори към най-близките си понякога по отвратителен начин. Че в работата понякога мислим зло и говорим зад гърба на хората, които там сме по 8, по 9 часа на ден с тях и по повече понякога. Изпитваме завист. Стараем се да вземем повече, отколкото ни се полага в този живот, без да сме се потрудили за това и да го реализираме в такава угодна за себе си степен, каквато ще наречем максимална. Не всеки от нас може да се нарече добър човек. Не всеки от нас, дали да кажем това или да кажем никой от нас не може да бъде добър човек, да бъде наречен добър човек, защото никой не е. И никой не е безгрешен, нали? Освен нашият Господ Иисус Христос. И никой не е без грях и уви е така. Но опитваме ли се всеки ден да станем все по-добри хора? Реалният отговор е не се опитваме. Не се опитваме. И това би трябвало най-много да подтиква нашето сърце към сериозен, вътрешен, сърдечен, духовен размисъл. Защо аз не се опитвам днес да бъда по-добър от вчера? И ще се опитам ли утре да бъда по-добър, отколкото съм днес? Ето я същината на християнското смирение. Знаем ли ние колко грешни хора сме? Знаем ли колко лоши хора сме? Даваме ли си сметка за това? И даваме ли си сметка, че дори не се опитваме да бъдем, да станем по-добри? А разсъждавайки, както казаше един унгарски писател,
в тази посока човек би могъл да стигне до много сериозни изводи. Тъй, че каквото и да правим в живота си, с каквото и да се сблъскваме, да помним, че равносметката за християнинът не е на кръгла дата или на някакъв особен ден, а е всеки ден. И ако със смирение си казваме, да, и днес аз не се опитах да бъда по-добър човек, то може би заради усърдието и молитвата ни, които ние, разбира се, като християни, ще проявим и днес, и утре, и докато сме живи, може би Бог ще допълни нашите слаби човешки сили, стига да е наистина сърдечна, усърдна молитвата ни и да бъде изпълнена с покаяние. Ще допълни нашите слаби човешки усилия за това утре наистина да бъдем по-добри хора от днес. И следващия месец по-добри хора от предишния. И следващата година по-добри хора от изминалата. Но всичко това е въпрос, разбира се, на вяра. Като казвам, може би Бог ще допълни нашите сили, аз не поставям под съмнение това, че Бог, разбира се, ще допълни нашите слаби човешки сили, но според мярата на нашата вяра, на нашето смирение, на нашето покаяние, защото вие помните думите Христови и това не е някаква метафора, някаква стилистична фигура, че ако имаш вяра колкото синапово зрънце, можеш планини да преместяш. Значи ние нямаме и колкото синапово зрънце вяра, но според мярата на нашата вяра, Бог ще допълни слабите ни човешки силици, за да бъдем утре по-добри от днес. А що е вяра? Да започнем отново едно пътешествие към вярата с следващият филм. Какво означава думата вяра? Какъв е нейният смисъл и защо се нарича именно вяра? Според учението на св. Апостол Павел, вярата е жива представа на онова, за което се надяваме, и разкриване на онова, що се не вижда. По думите на св. Йоан Дамаскин, вяра е това, на което се надяваме, и увереност в невидимото. Както отбелязва св. Йоан Златоуст, вярата е поглед към неизвестното. И така, според тълкованието на великите вселенски учители, да се вярва може само в това, което не се вижда. Затова се и нарича вяра, защото се вярва в нещо невидимо. Вяра е онова, което плътските очи не виждат и ръцете не усещат, но сърцето и умът несъмнено утвърждават, че е именно така, а не иначе. Например, не виждаме Бога, защото Бога никой никога не е видял, както говори св. Евангелист Йоан Богослов. Но несъмнено вярваме, че има Бог. Това именно е вярата. Не виждаме трите ипостаси в едното божество и не разбираме как троица пребъдва в единица и единица в троица, но несъмнено вярваме в това, че единият Бог е пресвета троица. Това именно е вярата. Не сме видели и с ума си не можем да постигнем по какъв начин Бог Слово се въплотил в утробата на Дева и как се родил безсеменно, съхранявайки пречистата своя майка като Дева преди Рождеството, по време на Рождеството и след Рождеството, но несъмнено вярваме, че е било така. Това именно е вярата. В пречистите Христови тайни, под вид на хляб и вино, не виждаме човешката плът и човешката кръв на Божия Син, обаче вярваме, че в Евхаристията се преподават истинското тяло и истинската Христова кръв. Това именно е вярата. С телесните си очи не виждаме Пресветата Владичица Богородица, съцарстваща на небето на своя Син и Бог и ходатайстваща за нас грешните свои раби, обаче вярваме, че тя са царства на Христа и ходатайства за нас. Това именно е вярата.
Не виждаме светите угодници, които в тържествуващата на небето църква предстоят пред Божия престол и се молят, но вярваме, че те предстоят и се молят. Това именно е вярата. Никой от нас не вижда своя ангел-пазител. Въпреки това ние вярваме, че при всеки от Христовите последователи има даден при кръщението ангел-пазител. Това именно е вярата. Не виждаме венците на небесната слава, приготвени за тези, които обичат Бога. Не виждаме и адските мъчения, приготвени за неразкаялите се грешници. Обаче вярваме, че всеки му ще се въздаде според делата му. Това именно е вярата. Не виждаме как мъртвите стават от гробовете, но вярваме и очакваме, че ще има възкресение на мъртвите в последния ден. Това именно е вярата. Накратко казано, вярата е това, което не виждаме, но в което вярваме. Тя е известяване, осъществяване на невидимите неща. Напротив, всичко, което очите ни виждат и ръцете ни докосват, не е вяра, както говори за това и св. Апостол Павел. Надеждата за онова, което се вижда, не е надежда, понеже защо ще се надява някой за нещо, което вижда? И добавя, сега виждаме смътно, като през огледало, а тогава лице с лице. Сега зная до нейде, а тогава ще позная, както и бидох познат. А сега остават тия три – вяра, надежда, любов. Но по-голяма от тях е любовта. И така, любовта е по-голяма от вярата и надеждата, понеже любовта, по думите на същия свети апостол, никога не отпада. Любовта никога не престава да обича, а вярата и надеждата ще се прекратят. Вярата и надеждата пребъдват от нас само до тогава, докато се намираме на земята. Докато не видим Бога лице с лице, докато не получим благата, които са приготвени на небето за любещите Бога и които око не е виждало, ухо не е чувало, и човеку на ум не е дохождало. Вярваме ли, например, че в бъдещият живот ще видим Бога? Вярваме до тогава, докато действително не видим Господ. Надяваме ли се да получим небесните блага? Надяваме се, докато наистина не ги получим. Наистина, вярата и надеждата съществуват само до време, докато не видим с очите си това, което сме се надявали да получим. Любовта обаче никога не отпада. Когато се удостоим да бъдем в Царството Небесно, ако наистина се удостоим, тогава ще престане вярата, понеже ще видим вече лице с лице този, в когото сме вярвали. Тогава ще престане и надеждата, понеже вече ще имаме това, което по-рано сме се надявали да получим. Но любовта никога не престава, защото там, на небето, вечно ще обичаме Бога, Неговите светии и един други го. Когато се осъществи това, в което вярваме и на което се надяваме, тогава най-вече ще царства безкрайна любов. Но защо вярата и надеждата ще престанат? Защото онова, в което вярваме сега, ще го видим на небето с очите си. И онова, на което се уповаваме сега, ще получим там в ръцете си. От всичко казано досега е явно, че това именно е вяра, което не виждаме с очите си, но в което вярваме със сърцето си. Напротив, всичко, което виждаме и докосваме, не е вече вяра. Символът на вярата започва с думата «вярвам», защото съдържанието на нашите религиозни убеждения се основава не на външен опит, а на приемане на богооткровенната истина. Предметите и явленията от духовния свят е невъзможно да бъдат проверени по лабораторен начин и логически доказани, понеже те влизат в сферата на личния религиозен опит на човека. Колкото повече човек преуспява в духовния живот, например, колкото повече той се моли, мисли за Бога и прави добро,
толкова повече се обогатява у него личният вътрешен духовен опит и толкова по-ясни и очевидни стават за него религиозните истини. Така за вярващия човек вярата представлява предмет на неговият личен опит. Вярваме, че Бог е пълнота на съвършенството. Той е дух всесъвършен, безначален, вечен, всемогъщ и премъдър. Бог присъства навсякъде, всичко вижда и знае, преди да се е случило. Той е безкрайно добър, справедлив и всесвят. Той не се нуждае от нищо и е първопричина за всичко съществуващо. Вярваме, че Бог, един по същество и тройчен полицай, Отец, Син и Дух Светий, Троица, единосъщна и неразделна. Отец не се ражда и не изхожда от друго от лицата. Синът предвечно се ражда от Отца, Дух Светий предвечно изхожда от Отца. Вярваме, че всички лица или ипостаси на Бога са равни помежду си по божествени съвършенства, величие, власт и слава, а именно вярваме, че Отец е истинен всесъвършен Бог и Син е истинен всесъвършен Бог и Дух Светий е истинен всесъвършен Бог. Затова в молитвите си едновременно прославяме Отца, Сина и Светия Дух като един Бог. Вярваме, че целият видим и невидим свят е сътворен от Бога. Отначало Бог сътворил невидимия, великия ангелски свят или така нареченото в Библията небе, а после нашият материален или физически свят в Библията земя. Физическия свят Бог сътворил от нищо, но не изведнъж, а постепенно в продължение на периоди, означени в Библията като дни. Бог сътворил света не по необходимост или нужда от него, но според всеблагата си воля, за да могат и другите сътворени от него същества да се наслаждават на живота. Бидейки безкрайно добър, Бог сътворил всичко добро. Злото в света произлиза от злоупотребяване със свободната воля, с която Бог надарил ангелите и хората. Вярваме, че Бог държи всичко в своя власт. Тоест, Той всичко управлява и насочва към добра цел. Бог ни обича и се грижи за нас, като майка за детето си. Затова и нищо лошо не може да се случи с човек, надяващ се на Бога. Православната християнска вяра е изложена накратко в символа на вярата. Той е съставен от светите отци и учители на църквата на първия и втория Вселенски събори, които са станали през IV век. Вселенски събор се нарича събрание на църковните пастири и учители по възможност от цялата Вселена. А православната църква има всичко 7 Вселенски събора. Първият Вселенски събор е бил свикан в град Никея през 325 година, а вторият в Цариград през 381 година. По името на тия два града, където са заседавали първият и вторият Вселенски събори, символът на вярата, изработен на тези два събора, се нарича Никео Цариградски. Думата символ означава знак. На български символ на вярата ще рече знак на нашата вяра или кратко изложение на нашата вяра. На въпроса как вярваме, ние отговаряме с символа на вярата. За прегледност и по-лесно изучаване, символа на вярата е разделен на 12 члена. Първият от тях гласи: вярвам в един Бог Отец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо. Основата на правилния духовен живот е вярата, че има Бог и Той е един. Като казваме думата един, подчертаваме, че православната църква отрича и крайно отхвърля мнението, което се опитва да бъде наложено у съвременния човек, че наистина Бог е един, но всеки народ и религия го нарича по различен начин. Словото Божие ясно ни говори: оня, който дохожда при Бога,
трябва да вярва, че той съществува. Послание на св. Апостол Павел до евреите. А първата от 10-те Божии заповеди, които Бог дал на еврейския народ, казва: Аз съм Господ Бог твой, да нямаш други богове освен мене. Книга Изход. Първите човеци са имали възможността да контактуват с Бога в непосредствена близост. Но след грехопадението и след като са започнали да населяват различни места на земното кълбо, хората са забравили за Бога. Но религиозното чувство от тях не се е загубило. И именно така се появява идолопоклонството. Постепенно, почти всички човеци са се отклонили от истинското богопознание и са започнали да почитат вместо Създателя създанието. Познаваме много култове, които имат за обект на преклонение Слънцето, Луната, звездите, планини, знаменити личности, дори животни или пък дървета. Но сред всички народи Бог си е запазил един, еврейския, който останал истинският носител на голямата вяра в Бога сред древното човечество. И тъкмо на този народ Бог е давал многократно свидетелства и откровения за себе си. Те са били записани в Стария Завет на Светата Библия. Бог по своята същност е непостижим. Ние, християните, можем да бъдем щастливи за това, че Той ни се е разкрил и ни е дал да знаем за Него онова, което като човеци никога не бихме могли да достигнем. В Библията са споменати на не едно и две места характеристики, които описват Бога като същност. Там е казано, че Бог е вечно съществуващият. Буквалният превод на Неговото име Яхве означава на български език «Този, който е». Казано е още, че Той е дух, светлина, истина, любов, живот, че Той е неизменен, всемогъщ, всеблажен, всезнаещ, вездесъщ, премъдър, всеправеден, всесвят, всеблаг, всемилостив и дълготърпелив. Светата Библия ни разкрива тайната, че единият и единствен Бог е тройчен по лица, разкриващ ни се като Бог Отец, Бог Син, Бог Дух Свети. Това е отличителното в християнското откровение за Бога. Но трябва да поясним, че ние не изповядваме три божества, а единия и истински Бог. В Стария Завет истината за троичния Бог е била само загатната, за да не би обградения с езичници еврейски народ да се увлече от езическото многобожие. Но тази истина е била напълно разкрита в Новия Завет, защото тогава хората са били вече озрели да приемат истината. Изявата на трите лица на нашия Бог виждаме при кръщението на Исус Христос, когато второто лице на Света Троица, Син Божий, бива кръщавано от Йоан Кръстител. Бог Отец произнесъл думите: «Това е Моят възлюбен Син, в когото е Моето благоволение». А третото лице на Света Троица се явило във вид на гълъб, заставайки над Христос и засвидетелствайки истинността на думите, които чули присъстващите на това чудно събитие. Трите лица на Света Троица се отличават едно от друго последното. Бог Отец не е роден от никого и не изхожда от никого. Той е безначален. Бог Син не е сътворен от Бог Отец и не изхожда от Него, а предвечно се ражда от Него. Това означава, вечно е бил, е и ще бъде Син Божий. Бог, Дух Свети, не е роден, нито сътворен от Бог Отец, а от века изхожда от Него. Трябва да подчертаем, че и трите лица на Света Троица имат равно божествено достоинство. Ние не можем с нашия слаб човешки ум да проникнем в тайната на Светата Троица. Но може ли да разберем тайната на нашата собствена душа, създадена по образ и подобие Божие и носеща като че ли отпечатъка на Божествената Троичност в себе си? Тя е една по същността си, а има три различаващи се една от друга основни прояви – ум, чувство и воля. Как тия три проявления образуват една душа, за нас е неразбираемо,
Но това е факт, който приемаме. По същия начин трябва смирено да вярваме и в троичния Бог. Амин. Олег Андреев, не познавам този човек, но ми е много интересно това, което той пише в една от социалните мрежи. На 4 юни тази година, все още сме 2018-та, пише: Бетовен преобърна целият ми живот. Бях на около 12 години, слушах Аба, Супермакс и всякакви неща от този род. Естрадни песнички. И веднъж се прибирам от училище и чувам по радиото Пета симфония на Бетовен. Бях до тук накратко. Веднага взех пари от татко си и си купих всички сонати за пиано на този, казва го, нарича го той глупак. И след това се започна Хегел, Достоевски и живота в края на краищата, от тук нататък така и не ми тръгна, не ми провървя в живота. А можех да стана олигарх. За децата това никак не е подходящо. Нека да си живеят като малки глупачета, добивайки се и стигайки до успех в живота. Ще се гордеете с тях. Сериозно ви го казвам. Не допускайте, казва с страшно тъжна ирония този човек. Не допускайте децата към до нормалната литература и нормалната музика. След това в този живот ще им се гади от всичко, а трябва да се живее. Дори само след прочитането на Сервантес да видиш всичко това, което те заобикаля, без да се разплачеш, е невъзможно. За децата трябва нещо леко, оптимистично, за да може детето да стане прокурор на областта или вице-премиер. Отделих от множеството неща, които наистина човек му минават така пред очите, това изказване, защото този горък сарказъм, който Олег споделя с своите приятели, с всички нас, е духът на времето. Това е духът на времето. Ако искаш да преуспееш в живота, във всичко това, в което в цялата тая привидност, в която съществуваме, и то колко кратко, не се докосва и до високата литература, до високата музика, до високото изкуство, не търси философите, не търси пък най-много, не търси Библията. И да, разбира се, ще преуспееш, може да станеш прокурор, премиер дори, или там президент, знам ли, вероятно и цар. Но това е сарказъм. Но това е тъжно. Лишавайки своите деца от високото, от духовното, ние ги осъкътяваме. И да, колкото и да е кратичък животът, но ги осъкътяваме за целият този живот. Е да, ако детето влезе в тайната на литературата, истинската, на истинската музика, на философията, защото философията не е непременно нещо лошо, приятели, брати и сестри. И ако стигне до богословието, ако стигне до вярата, ако стигне до Библията, ако влезе в храма, няма да му се случи животът. Но той ще бъде, това детенце, момче или момиченце, ще бъде истински човек и ще бъде Божий човек. Ще бъде образ Божий, подобие Божие. А вечността не изисква от нас да успеем тук на земята като материалисти, а изисква да успеем в духовното. Има една друга подобна мисъл. Сега се сещам, някой казва: ако вие сте на около 40-50 години и сте
и не сте достигнали до нищо. Нищо не сте спечелили в своя живот и никаква кариера не сте направили, нито един лев не сте отделили. Ако сте провален човек, то значи вие сте един честен човек. И ще го отнесем това точно към този лют и толкова тъжен сарказъм на един от ползвателите на интернет. И ще го отнесем, разбира се, и към свещеното писание. Защото, както ще видим сега в посланието на Светия апостол, извинете, съборното послание на Светия апостол Юда, Бог не ни е призовал да успеем в живота, а да преуспяваме в духа. И тъй. Юда, раб на Исуса Христа, брат на Якова, до призваните, осветени в Бога Отца и запазени от Исуса Христа. Милост вам и мир и любов да изобилва. Възлюбени, като имам голямо усърдие да ви пиша за общото наше спасение, счетох за нужно да ви пиша и помоля да се подвизавате за вярата, веднъж завинаги предадена на светиите. Вярата е веднъж завинаги предадена от Господа Исуса Христа и към подвиг във вярата ни призовава сам Господ, Неговите апостоли, църквата. Защото са се вмъкнали някои човеци, чието осъждане е отдавна предназначено, нечестивци, които обръщат благодатта на Бога нашего в разпътство и се отричат от едничкия владика Бога и Господа нашего Исуса Христа. Имаме ли ги сред нас? В изобилие са. Искам да ви напомня, продължава св. Апостол Юда, макар да знаете вече това, и всеки, който е чел свещеното писание, го знае, че Господ, като избави народа от египетската земя, погуби после уния, които не вярваха. Ангелите пък, които не опазиха своето началство, а напуснаха жилището си, запази във вечни окови, в мрак за съда на Великия ден. Това е бащата на лъжата, Сатанаил, или както и да го наречем, и падналите ангели, които наричаме дяволи. Както Содом и Гомора и околните градове, които по същия начин като тях блудстваха и налитаха на друга плът, станаха за пример с това, че бидоха наказани с вечен огън. Също тъй ще бъде и с тия, които бълнувайки като насъне, сквернят плътта, презират началниците и хулят властта. А Михаил Архангел, когато се препираше с дявола за Моисеевото тяло, не посмея да произнесе хулна присъда, а рече Господ да ти забрани. А тия хулят това, що не знаят, което пък по природа като безсловесни животни знаят, в него се разтляват. Какво знае безсловесното животно? То търси да се нахрани, независимо дали е хищник или кокошчица в селския двор. Търси да се нахрани, търси да се размножи. Друго безсловесното животно не знае. И да повторя, което пък по природа тези лошите хора, като безсловесни животни знаят, в него се разтляват. Без да търсят Господа, без да живеят в духа, а в плътското се разтляват. Да се нахраним, да се напоим, да натрупаме каквото можеме и да се размножим по, прости ми Господи, по всевъзможни начини и по невъзможни за размножение начини дори. Горко им, продължава светия апостол Юда, защото тръгнаха по Каиновия път, хвърлиха се в корисната заблуда на Валаама и загинаха в упорството Кореево. Старозаветни персонажи. Те са петно на вашите вечери на любовта, като пируват с вас. Т.е. те са между нас. Те дори наричат себе си християни и дори живеят за пред хората като християни. Това ни казва апостолът. Дори пируват с вас и без страх се гоят.
Те са безводни облаци, носени от ветровете, есенни дървета, безплодни, дваш умрели, изкоренени, свирепи морски вълни, които разпенят срамотиите си, звезди скитници, за които мракът на тъмнината е навека запазен. За тях е пророкувал и Енох, седмият от Адама, като казва: ето, иде Господ с десетки хиляди свои свети ангели, за да извърши съд над всичко и всички и да изобличи всички нечестивци между тях за всички дела, които са извършили с нечестието си, и за всички жестоки думи, които са изрекли против него нечестивите грешници. Те са роптачи, недоволници, които постъпят според своите похоти нечестиво и беззаконно. Устата им произнасят надути думи и за облага биват ласкатели. Но вие, възлюбени, помнете думите, които апостолите на Господа нашего Исуса Христа предрекоха. Те ви говореха, че в последно време ще се явят подигравачи, които ще постъпват според нечестивите си похоти. Те са човеци, които се лъчат от единството на вярата. Те са душевни и нямат дух. А вие, възлюбени, като се назидавате в пресветата ваша вяра и се молите чрез Дух Свети, запазвайте себе си в любов Божия, очаквайки милост от Господа нашего Исуса Христа за вечен живот. И към едни бивайте милостиви с разсъждение, а други с страх спасявайте, като ги изтръгвате от огън и изобличавайте със страх, като се гносите от дрехата, която е осквернена от плътта. А на оногова, който може да ви запази от прегрешения и да ви постави пред славата си непорочни в радост, на едничкия премъдър Бог, наш Спасител, чрез Иисуса Христа, Господа нашего, слава и величие, сила и власт преди всички векове, сега и във всички векове. Амин. И тъй, това беше и посланието на свети апостол Юда, съборното послание на свети апостол Юда. Аз мисля, че всичко е пределно ясно, и понеже ние, братя и сестри, знаем в какво сме повярвали, за нас дори не е крайно необходимо да изясняваме това от Словото Божие, което само по себе си е ясно и прегледно и твърде добре, като камбанен звън звучи. То не в ушите ни, а в душите ни. В душите ни звучи. И все пак, само две думички. Към едни, за да ги спасите, казва апостолът, бивайте милостиви с разсъждение. А към други, също тъй, за да ги спасите, други със страх спасявайте, като ги изтръгвате от огън и изобличавайте със страх. Разбира се, като се гносите от дрехата, която е осквернена от плътта. Говорихме за това, трябва ли дори да се поздравяваме с онзи, който е извън истината, и не само, но и напада на истината, като се стреми да откъсне жива божествена духовна плът от църквата. Но ето тук думите на свети апостол Йоан допълва свети апостол Юда. Нашата молитва и нашето убеждение, нашият призив, разбира се, освен молитва, и нашето действие спрямо онзи, който е в една духовна беда, каквато духовна беда, разбира се, затъването в растление и грях, отказът от това да бъдеш пълноправен член на тялото Христово, на църквата, нежеланието да се подчиняваш на Божията заповед и да пребъдваш в любов,
Отново казваме, не само с молитва, но и с нашето действие, ние се стремим да спасим. Не, че ние сме някакси предварително спасени, защото сме повярвали, в никакъв случай. Ние непрекъснато творим нашето спасение с Божия дух, който живее в нас и с нашето усърдие и с нашата любов, с всичко, що имаме и с което разполагаме, докато сме живи, защото след това вече става късно. И само църквата продължава да се моли за нас и нашето спасение. Не, ние пребъдваме, и дай Боже да е така, в едно непрестанно покаяние, в едно нелъжливо смирение, като се знаем колко сме негодни и като се знаем, че дори не се и опитваме днес да бъдем по-добри от вчера. Уви. Но все пак има нещо, което добре християнина трябва да запомни. Да бъдеш в църквата, да бъдеш в тялото Христово, да бъдеш в вярата, да бъдеш в светото причастие. В таинството, ще рече, е много по-различно от това да си навън. Това е божествено едното, нашето, дай Боже, на всички ни състояние и другото състояние. Мрачовината на другото състояние, в която и много от нас са пребивавали преди да тръгнат към светата чаша, към единението с Бога, към съвършенният наш Отец Небесен Вседържител. Така и тези, които сме пред светата чаша, тези, които сме в вярата, тези, които сме по Божие допущение и милост в църквата, нямаме право, онези, с които понякога дори не трябва да се поздравяваме, да ги оставим навън. Нямаме право да ги оставяме навън. Но ето как. Към едни с милост в разсъждение, т.е. с разговор, с убеждаване, с призоваване, с милост. Но има и други, които трябва да бъдат, на които трябва да се кажат истинските неща, тъй, че те да се стреснат и да си кажат, къде отивам аз? Какво се случва с мен? Всичко това ли е? Да натрупам богатство някакво? Или да се нахраня, или да се размножа? Това ли е всичко? Тях ние трябва да призовем. Пък дори чрез този сарказъм на братът, който цитирах преди няколко минути, но да ги накараме да... Даже няма да използвам думата да се изплашат, но нека да бъде тази лекичка дума, да се стреснат и да кажат, ами сега, от тук на къде? Към Бога ли? Или ще продължа в растлението и в подигравките? И в... Нека пак да ги повторим. В ропота, в недоволството, защото ропота и недоволството против кого е? Против Бога, разбира се, всеки ропот и всяко недоволство е против Божията воля, която се отпечатва в нашия живот. Да продължим в похотите, в нечестието, в беззаконието, в надутите думи, в това да търсим облаги и да бъдем ласкатели, стремейки се към трупането на съответните облаги. Не, но в любов. Ни призовават апостолите, сам Господ ни призовава да пребъдваме, като се назидаваме в пресветата вяра и се молим чрез Дух Светий. Да се молим чрез Дух Светий и който крива, пък мъничко да е дори, да се опитаме или с милост и разсъждение, или с страх, да го изтръгнем от огъня. И ако трябва, дори да го изобличаваме със страх, като обаче продължаваме да се гносим от дрехата на нечестието, от тази дреха на безверието и на растлението, която е осквернена от плътта, т.е. осквернена от нечестието, от
пребиваването в животински нагон на онзи, на човекът, който е призован за нещо многократно по-висше, несравнимо по-висше, призване за спасение. И тъй, на оногова, който може да ни запази от прегрешенията и да ни постави пред славата си непорочни в радост. На едничкия премъдър Бог, наш Спасител, чрез Господа Исуса Христа, нашего слава и величие, сила и власт преди всички векове, сега и във всички векове. Амин. Иде времето на следващият голям празник. Извършва се Великият водосвет. Знаете в кои дни. А сега ще видим кратък филм, който ще ни поучи за това, що е Великият водосвет. За богослужението на празника Богоявление и Великия водосвет. Празникът Богоявление на 6 януари е установен в памет на кръщението на нашия Спасител, Господ Исус Христос в река Йордан, от неговия предтеча Йоан. Нарича се Богоявление поради явяването на Пресвета Троица по време на кръщаването за откриване Божеството на Спасителя. Началото на празника се отнася към времената на апостолите. За неговото празнуване свидетелстват апостолските постановления, а много от църковните отци от 3 и 4 век, като свети Иполит, свети Григорий Неокесарийски, свети Григорий Богослов, свети Йоан Златоуст, свети Амвросий и други, са оставили свои проповеди, произнасени на Богоявление. В православната църква този празник се извършва с еднакво величие, както Рождество Христово, както и богослужебния чин е съвършено сходен. Предпразненството на Богоявление започва 4 дни по-рано, на 2 януари. От 1 януари започва да се пее катавасията от канона на Богоявление. Глубини открила си дно. Неделният ден преди Богоявление или Просвещение се нарича неделя преди Просвещение, а следващата след празника – неделя след Просвещение. В тези два неделни дни се полагат особени апостолски и евангелски четива, свързани с празника. Денят преди самия празник се нарича на вечерие и се прекарва в пост. В този ден се служат царски часове, вечерня с Света Василиева литургия, както това се прави в навечерието на Рождество Христово. Ако навечерието на Богоявление се случи в събота или неделя, тогава царските часове се пренасят в предшестващия петък, а литургията в навечерието бива златоустова, без вечерня. Вечернята се извършва срещу самия празник. В деня на Богоявление се служи Василиева света литургия. На вечернята се четат три паримии, като след първата и втората се възгласят тропари в прослава на Господа, сътворил света и просвещаващ стоящите в тъмнина. На литургията вместо три светое се пее Елици во Христа Кристисте ся. Този празник има и тази особеност, че в навечерието, както и на самия празник, се извършва велик водосвет. В навечерието се освещава вода като спомен за кръщението на оглашените, а в самия празник, след литургията, тържествено с кръстен ход се извършва велик водосвет на открито, на река, извор или море. Той е във възпоминание кръщението на Спасителя, който осветил водното естество с потапянето си във водите на река Йордан.
Освещението на водата получило началото си в първите векове на християнството, за което свидетелстват апостолските постановления, свети Василий Велики, свети Йоан Златоуст, Тертулиан и много други. Този обряд възникнал във връзка с обичая да се кръщават оглашените в нощта на празника Богоявление при извършване на бдението, като в древност освещението на водата не се отделяло от самото кръщение. То се извършвало един път, вечер или през нощта, но не в самия празник. От 12-13 век, под влияние на Иерусалимския устав, започнал да навлиза обичаят да се освещава водата два пъти. Богоявленската вода има чудесното свойство да не се разваля през цялата година, за което пише и свети Йоан Златоуст. На Великия водосвет се пеят тропари, които са във връзка с Христовото кръщение. Четат се паремии от пророк Исаия, изобразяващи благодатните плодове на Господнето идване на земята и духовната радост на всички, които се обръщат към Господа и се причащават от живоносните източници на спасението. След паремиите се чете апостол за таинственото кръщение на юдеите при Моисея между облака и морето, за духовната им храна в пустинята и водата от духовния камък Христос. В евангелското четиво се разказва за кръщението на Спасителя. След това присъстващите биват подготвени към тайнодействието за освещаване на водата и се извършва самия водосвет. След евангелското четиво се възнася ектения с моление за освещаване на водата с силата и действието на Света Троица за изпращане върху нея на Йордановото благословение да й се даруват благодат за изцеляване на душевните и телесни недъзи, за прогонването на всяка зла сила, за освещаване на домовете и други. По време на ектенията свещеникът тайно се моли Господ да го очисти и освети, след което на глас чете молитвата за освещаването и три пъти възглася: «Сам, Убо, человеколюбче царю, прииди нине наитием, святаго Твоего духа и освети воду сию». Следва трикратно потопяване на кръста в освещаваната вода при пеене на тропаря: «Во Йордане крещающо се Тебе, Господи». Молитвата на Богоявленския водосвет е взета от обряда на кръщението и представлява нейна преработка. Осветената в навечерието на празника и в самия празник Богоявленска вода се нарича Велика Агиазма, т.е. голяма светиня, тъй като чрез слизането на Светия Дух тя е получила велика, чудодействена сила. Затова тази вода има много специално значение в живота на християните. С нея се поръсват домовете в началото на самия празник Богоявление. Нея пият с благоговение преди храна, особено при боледуване и други сериозни изпитания. Тя се използва при приготвянето на миро и при освещаването на антименси. Заедно с нафората, но преди нея, църквата е определила да се дава вместо причащения със светите тайни на лица, които имат забрана за причащение или които не са се подготвили добре за причастие. Тъй празниците Рождество Христово и Богоявление, както знаем в Древната църква, са били празнувани в един и същ ден. Затова и ние ги, да знам как да го кажа, в нашето предаване се опитах да поставя акцентите и в предишното, разбира се, на Рождеството и на Богоявление. Но ние не бива да забравяме, че 1 януари, разбира се, знаем, освен Василиев ден, денят на Свети Василий Велики, е и Господският празник Обрезание Господне. Какво да си кажем? Да си кажем следното. 1 януари е чудесен ден да станем рано или отидем в
храма. И заедно всички да прославим, разбира се и новата година, макар че не календара спасява, а спасява вярата, спасява делата, спасява Господ и любовта, която имаме в Господа. И да прославим в първия ден на новата година нашият Господ Иисус Христос в празнуването на празника Обрезание Господне и да прославим светите отци на църквата, благодарение на които съществува православната църква в този вид, в който ние днес я изпълваме като православно изпълнение, като мирени, като свещеници, като епископи, като патриарси. Тъй, че 1 януари е хубав ден да станем рано и да отидем в храма. А пък всеки ден, разбира се, хубав и благодатен и изпълнен с дразновение за нас, християните, да се молим Богу и да се молим един за другиго, да се учим да живеем в любов и да се учим да вършим добри дела и постепенно да се възкачваме по лествицата към нашият небесен Отец, към небесното царство, към тържествуващата небесна църква, към нашият горен град, към нашето истинско отечество. Брати и сестри, благодаря ви за това, че бяхме през изтеклата година заедно. Желая на всички здраве, спасение и във всичко добро благопреуспяване. И аз желая това и ръководството, и целият екип на нашият малък дом, телевизия Алфа. И да помним, че нашият голям дом е Църквата Христова. Начало с патриарха, начало с Светият Синод и първенствена в любовта към Господа от самата любов, защото Бог е любов. На многая и благая лета. И дай Боже, до скоро. Амин.